Здрасти, бокс, аз съм Гризли 281 и вие сте със сезонът Майнкрафт Простотия. И в този епизод ще ходим в мината. Но първо да видим какво сме сложили в печката. Малко гъши пух и малко кукимпук. Така, да. С диамантната кирка, не знам дали ще ходя, малко да си взема дървче. Този стикс. Малко. Оправях се. Така, вчера беше петък 13. Ако никой от вас не е знаел. То пък. Така. И да. Това е клип. Ще бъде Майнкрафт. Петък 13. Майнкрафт петък 13. О, супер ще бъде. Така. Добре. И да, нека да си вземем меча. Торчове, задължително трябва да взема торчове. Имам кол. Да. Три кол ще ми стигне. Мисля. Първо ще само да приспя. Така, 12 торча. Да приспя първо. И така. Идея майка простотия. Странно. Тя се събира фермата. Така. И хабаята порасна. Има за един хляб. Супер, има даже за повече от един хляб. Има за 2-3 хляба. А тук има за 2 хляба. Но тук мисля. Не, всъщност има за... Сега за един. Вече има за 2. И... Така. Така. Идам. Добре. Така забравяйте съм си. И да. Омага! Стига! Омага! Ето виждате петък 13 е. И на моя герой от Майнкрафт въобще не му върви. Тя си направя хлебчета. Стреснах се, тази овца ма стресна. Окей. Готова. 2 хлебчета. Вече имам. И нека да ходим в мината. Така, сигурно се видите къде ти е твоята смотана мина, бе. Какво се правиш, че имаш мина, бе? Какво се правиш, бе? Ето и нея, бе. Какво се правите, че няма мина, бе? За какво не си взех и, бе? Така, ще се опитам да малко ще събира малко такова. Малко кобълстон, да мога да си оправям пътя да показвам на къде ми е. Защото аз съм малко неориентиран. Така, ето го и него. Ех, мамица ти! Марила, копеле, Марила, наш как ма стресна, бе. Така, нека да видим малко нагоре. Аз там съм проверявал именно чувството. О, мага! Какво става, бе? Виждате, че не ми върви. Става да ма килни зомби. Или крипа. Крипа? Я. Ира. Япи. Чакай, тук и така, трябва да има торчове. Тук трябва да има торчове. Що няма торчове? Така, нека да продължим, защото мисля, че надолу не съм гледал. Значи, накъде? Нататък. Ето, виждате, тук така не съм гледал. О, мага, ендерман лето, бе. Така ще се опитам да не го гледам в очите и да го килнем.
О, злато! О, айрон. Добре. Сега добре. И злато намерихме. Странно. Така, окей. Чайте. Сега това някакъв равин ли е? О, въобще мисля хора долу. Вижте ги само, бе. Марила е кучко. Следващия. А така. Следващия. Добре. И следващия. Така виждате без лак какво ги правя. Право ги спуквам от боя равин. Той е мъничък равин. Както виждате. Мразя да съм в мина, така че ще си продължа да си копам надолу. Само първо да намеря пътя, ще бъде много добре. Ще си продължа да си копам. Пък каквото стане. Ох! Ба, си смотаните зомбита е. Оцелили му. Окей. Така, тук нагоре. Нека да видя къде има мината. Къде си е? Ето, тя съм минала. Come on, baby. Така, ще продължа. Ето от тук, мисля. Не, малко по-нагоре от тук. Ще продължа. Така. И да. Тази епизод ще бъде цял в мината, понеже не правя някакви глупости. Видяхте колко много зомбитата се бяха наредили на едно място и аз и след други спуках в бой. Понеже днеска, както виждате, петък 13 не ми върви. Не, днеска беше петък 13, така че това Майнкрафт ще го пиша петък, Майнкрафт петък 13, няма да бъде Майнкрафт простотия. Сякаш сега ще умра от такова, че... Ама, къде? Сега ще завия. Така. Така. Не съм много надолу на чувството. Пък, той чай за да да се гледаш. Коя степен съм. Омага, да правих. Джето ли беше? Беби. Айрон, супер. Супер. Вече си таковах за кирката. Събрах си повече айрон. Другия път ще си направя повече кирки. Всъщност аз си мога да си направя, да, ама или си друго вече, друг въпрос. Събрал ли съм кола? Не. То има го. И да продължам надолу. Да търся диаманти. Макар че... О май гад, за какво копам с меча? Така. Виждате, че 12 торча ще ни стигнат без никакъв проблем. Само дето... може да ги използваме като пат. Има ли нещо да е назад? Не. Така. Окей, гравел. Добре, що ми има гравел? Да. Да. И аз обичам, много аз обичам да си хапвам
Шкембе чорба. Майнкрафт. Хо-хо-хо-хо-хо. Мисля си, че трябва някакси да направят Майнкрафт с сезоните. Не за... още айрон, супер. Много добре находища. Направих този път. Оставям го така. Има ли някакъв гад зад мен? Не. Така. Кол. Не спа кол. Стигнах дъното. Ще копна малко настрани, може да намеря нещо. Да. Намерих. Кол, което е много добре. Ще го копам с даймонд кирката. Става по-бързо. Ще си го изкопам целия. Защото ми е много необходим. Някои хора като почват да събират 2 стака с кой, вече не го събират. Да, ама като ви свърши, ще ходи в мината, пак няма просто смисъл. Няма смисъл просто да ходя постоянно в тази смотана мина. Само за един кол. Чакай си първа степените. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Така. Не стои, бе. Баси, колко дърт. Така. Кол. Първите копки. Ще събера малко кол, защото аз нямам един стак, така че... Не че аз много събирам кола, но... Просто казвам, че някой път трябва... По 4-5 да събирате, защото мога да ви свършат торчовете в автои и да си направите. Което е много добре. Що сега ще си направя торчове, поне ще ми свършат. И да. Опа, тук намерих дърт. Значи би трябвало някъде тук да има диаманти. Ще бъде адски добре. Намеря сега диаманти. Макар че както копам аз въобще не е хубаво. Трябва да копам по... Така. Айрон. Добре. Още айрон. Сега ще си направя торчове, видяхте. То. Ето, още кол, супер. Дори аз ще си направя печка. Ще си опика 14 айрон, за да мога да си направя такова. Още една айрон кирка. Тогава ще събера кол. Минутите, ако смислите, ще ги засичам, въобще не ги засичам. Още айрон, което е много добре. В повечето случаи айрон се намира до кол. Така са го направили. В новите видеите на Майнкрафт са сложили повече кол на едно място да има. Което не е много зле, но малко такова, малко тъпичко, че ти таман си викаш, айде свърших и то пак. Така, още малко. Супер.
Ще си направя малко такова. Ще си направя още една айрон кирка, която ще поставя ето така. И тето ще го оставя да се пече. Тези екстри ги оставям тук. И нека да продължим. Така, много добре, щом има такова. Значи е адски добре, понеже до него се среща диаманти. До чакълът. Да знаете вече, че до чакъла се среща диаманти. Още кол. Но не мисля да го взимам. Малко да покъпна така. Две. Защото вече, понеже има чакъл, искам да съм предпазлив за диаманти. Понеже ми трябват за Diamond екстри. Като кирка. Брони. И други Diamond екстри. Да. Още малко ще покопам. И ще си взема нещата. Ще излизам от мината. Така. Макар че забрах айрон, не съм доволен от си за сега. Че имам събрал толкова айрон. Добре. Съм събирал по 4-5 стака само в мина, когато... Защото ние преди намирахме много често изоставени мини. И адски... Такова... И адски много такива мини намирахме. Той ще го копна с Diamond кирката. Опа, чакъл, отново добре. Значи наближаваме много близко диаманти. Ето. Така. Макар че аз не съм човек, който обича да събира кол. Човек, който обича да събира кол е... Крис Кони. Ако сте му гледали профила. Та вече не кача клипове, домързял го. Той човека постоянно се събира кол. Какво му пречи? Така, добре. Още. Така. Готово. Вече свърши само така. Свърши. Но тук кола не е свършил. Така, само ще речете и ще падне и ще ми ги спуска. Добре. Нека да продължаваме напред. Леле. Ох, домързявам вече. Така. Още гол. Писна вече. Само искам да се... събрал съм вече един стак. И ето, виждате ли? Погледнете. Злато. Затова събирам кол, понеже до него има много ценни руди. Например, някакъв път има диаманти. Злато, както виждате, на повечето често има айрон. Колко злато имаме? 11, супер. Ще се направим нещо от злато. Ще видим, може да се направим брони. Слаби са, ама са готини. Това пък. И без тини не трябва. Ще направим брони. Още малко ще покопам. И ще спирам. За какво копам с тази кирка? Опа, добре. Това означава... Този дърт означава много добро нещо. Дали ще намерим диаманти? Ама гъбе, колко продължато има е. Би трябвало да разкопая целият дърт, ако сигурно има диаманти, ама мързи. Последни крачки, понеже ме мързи. Последни 3.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Ох, мислех си, че зад мен е Херобрайн. Херобрине. Значи аз преди бях качил един клип за Херобрайн, но преди му виках Херобрайн, пък някои ми казаха да му викам Херобрине. Добре? Както казвате, ще го викам Херобрине. Ако има някакъв смисъл, добре? Както казвате. Вие, така ще стане. Така, окей, събрах всичко и нека да си тръгнем. Дано повънка е